И съм разочарован от това, което виждам в залата. Значи, тази партия Да, България явно е в Общински съвет единствено и само да спира и да провокира работата на община Пловдив. Това видях с очите си. Дори един от общински съветници Данчо, не знам фамилията, сега ще науча, си позволи да спомене името на фирмата ми ПИМ, която няма нищо общо с никакви имотни сделки с община Пловдив, и което дори заяви, че съм бил приближена фирма до кмета, което за това ще се получи вече в съда, ще са видими, да си плати за имиджа, който ми нарушава и така. Но наистина съм разочарован и мога да разбера едно. Как когато нещо ти даваш на общината, те намират начин как да излезнат и да кажат, че не било това за обществото. Значи ние даваме, не искаме, даваме. Ако не го дадем, общината те трябва да го плати. С на кой парите? На всички хора от община Пловдив.